Айде. Еми, за българите се знае какви са от тюркско-монголски происход, това го сме учили и е така. Сега измислва тук, особено Божидар Димитров, пък кажу още, това са потомци на Александър Македонски. От тук са завратели и са там, дека вече из Персия, из Афганистан и се са върнали тук. Тия нема се върна направо и тук ми, че орахи, там, че врате. И ако са били македонци, тия че се кажува македонци, не че са българи. Скоро едно момче ми пусна там за българите в Казан и кажуваше дека България, българите са запазили името, а езика са загубили. Езикът не е българския, дека са говорили едно време. А там в Казан, там па са запазили и езико, а вече нема името България не и дава да се зборува. И така, че едните това са загубили, другите друго. Ама важното е, че езико българския не е като дека говорим днешния. Си езико е повече към турския прилега. И това е.